В началото на арменската махала на Шумен, в закътан зелен двор, се откроява красива триетажна къща, в която е живял Ованес Авшарян, производител и търговец на персийски килими. Сградата е паметник на културата с местно значение. Намираме се в къщата на Ованес Авшарян. Това е арменец, който е роден в Турция през 1875 година. Пристигат в България края на века. Тук живее, тук израства. Тук започва своят бизнес, производство на персийски килими. Къщата след 1944 година се изземва и става собственост на общината. През 2018 година къщата е предадена на Регионалния исторически музей. Това е единствената съхранена арменската симетрична къща. Защо симетрична? Защото е разположена по една стая от двете страни на един дълбок коридор и в края на коридора има по един кьошк. Това е издаденото. Кьошк, това е лятна къща или по съвременното казано като остъклена тераса, не аз така ги не нарича, място, където са си седяли собствениците, канили си гостите. Това, което е интересно, че колкото и да е симетрична къщата, височината на стаите е различна. Едните са по-високи, другите са по-малки. Дава вид самата къща на много голяма, а всъщност цялата обща площ е около 100 квадратни метра. Хубаво е, че все пак е запазена и че Регионалният исторически музей успя да пресъздаде една експозиция на градския бит. Днес комплексът представя градската атмосфера на богат шуменски дом от края на 19 до началото на 20 век. Специално място обаче е отделено на Ованес Авшарян, който някога е живял тук. Намираме се в работния кабинет на Ованес Авшарян. Казвам работен кабинет, защото тук са съхранени най-много негови лични вещи, материали, документи. Това е именно ведомостта на всички, които са работили през годините, колко са получавали на час. Интересното е, че макар и арменец, при него са работили и хора от други етнически групи. Имало и турци, имало и българи. 1926 година получава първия златен медал от изложението в Горна Оряховица. Значи преди да бъде признат за майстор, той вече получава своите награди. При нас съхраняват и 4 златни медала, които той е получил по време на неговата работа. Негова собственост са всичките тези албуми с мостри на цветовете и на прежите, които той е използвал по време на тъкането на персийските килими. Когато му идват хора за да поръчат персийски килим, те са сядали на кафенци, изпушвали са по една кутия цигари, оригинални, които са запазвани тук. И това, което може да видим, са прекрасните чашки за турското кафе, с което са черпили. Тук може да се види копие на вертикалния стан за персийски килими. Любопитен факт е, че за по-заможните клиенти към вълната били прибавени купринени нишки, а за по-бедните – памучни. Другите експозиции в къщата са подредени по тематичен принцип и показват как е изглеждал един шуменски дом в края на 19 и началото на 20 век, като експонатите са предоставени от Регионалния исторически музей. И много шуменски възпитаници, като Добри Войников, Сава Доброплони, са учили в Европа. Едни са останали там, а се връщат, стават учители и те именно внасят европейското в духа на шуменци. От малките суфрички, от трикратиките столчета, шуменци започват, гледайки вестниците, гледайки специалните брошури, каталози, започват да се поръчват мебели от Париж и Виена. Ето виждате каква посуда са използвали. Сребърни прибори, виждате с кристални стъкла са бюфетите. Печка, която е произведена във Варна. В една трапезария задължително присъстват чашките и чиниките за сладко, чашките за ликьор. Намираме се в така наречената гостна с венски мебели. Това са столовите с плетени седалки, извити, нали, облегалки, дървени, с една маса кръгла задължително, която е покрита с покривка и отделно друг кът,
с мека мебел тогавашна, мека мебел, ако бих казал на съвременен език, с плюш, с дърво, с орнаменти, дори и краката на масата са с лъвски глави. В гостната се намира един изключително красив полюлей, което е интересното, че той в началото е се бил на газ. По принцип, осветлението в старите къщи е било на газ. По-късно, навлизайки електричеството в бита на хората, този полюлей е превърнат и в електрически. Сега малко има запазени, на малко места може да се видят тези запазени полюлеи. Какво става в спалнята? Мъже и жената могат да спят съвсем самостоятелно, без децата, без големия одър, на който по време на възраждането до 50-60 години са спали цялото семейство. Интересен е факта, че тази спалня, която е експонирана в къщата на градския бит в Шумен, е първо, че е много красива, присъстват дърворезби, имат шарки. Второто, което е, че когато съпрузите са в много добри отношения, леглата са събрани. Когато са скарани, това е обичайно и за днешно време, а тогава са се дърпвали леглата и всеки си е спал самостоятелно. Това, което е интересно също, че през това време задължително в една спалня присъства туалетката. Освен това, в една спалня винаги има и санитарни предмети. Така нареченото гърне, кана и леген, с който се са поливали и краката, и ръцете. В спалнята не може да не споменем шишето за одикола, не може да не споменем и пудрата, с която се използва. Мога да ви покажа оригинална пудра, как е съхранена в нашия музей, експонирана и колко красиво изглежда. Ето, това е пудра от 20-те години на 20 век. За щастие, ценните предмети в комплекса в Шарян продължават да се увеличават благодарение и на дарители. Значи, ние казваме, че това е комплекса в Шарян. Не е музей само на в Шарян, но държим и се радваме много, когато получаваме все много повече сведения да успеем да научим за този човек. Преди 2-3 месеца получихме този персийски килим. Притежателката, която го дари на музея, съобщи, че това е така наречен арменски килим, защото арменец от Шумен е бил в Русе и е приел поръчката за направа на персийски килим. А единственият, който по това време произвежда персийски килими от Шумен, това е Ованес Авшарян. Затова ни казваме, че килима е негово производство. Днес комплекса в Шарян в Шумен живее нов живот. Освен туристите, които го включват в своята обиколка на града, през лятото дворът на къщата се превръща в арт-пространство за пътуващи изложби и за творчески срещи с деца и студенти не само от България, но и от чужбина. Тук младите хора се запознават с миналото на Шумен, с историите на интересни сгради, рисуват картички, говорят за различните етноси и научават нови думи, като толерантност, например, играят, забавляват се и се смеят.